Freddy. Така, здравейте на всички във втория опит да мина нощ 3 на Five Nights at Freddy's. Може би, както ще видите от обработката после, играта ми крашна. И това е защото видяхме Shadow Bunny пред нас и затова ми крашна играта, иначе всичко вървеше нормално. И се опитах да мина веднъж. Щях да мина нощта, но просто Shadow Bunny реши да се появи. За пръв път го виждам, така че... Очудих се защо ми е крашнала играта и проверих току-що пак клипчето наново. И видях, че призовахме Shadow Bunny. Така че, да. Това е Easter egg, това е много, много рядко нещо, така че съм щастлив. За пръв път го виждам. И да. Фокси отпред. Стратегията ни е както същата в миналия епизод. В това видео се движат повече лисиците като Мангъл и Фокси. Един час и всичко е нормално. Ето го Фокси. Добре. Шахтите, гледаме шахтата. Добре, минахме Бони. Ето го сега и него. С Фокси са отпред партия. Добре, Фокси си тръгна. Чика е в дясната вентилация, добре. Трябва съм готов. Балумбо е? Да. А, Чика не се появи. Нека видим Фокси. Ау, Фреди! Така се случи в предния път. Фреди беше отпред. Чика ми мина от дясната страна. Излезе от вентилацията. И се появи Shadow Bunny. Този път не се появи Shadow Bunny. Добре. Трябва да свиткаме Фреди. Само Балумбо е ли във вентилация? Да. Ого! Добре. Не само и Балумбо, не само не е във вентилация. Сега тук, не?
Фокси. Не, не, Фокси. Добре, какво се случва с... ето го Фокси. Добре. Окей. Ето го Бони. Чик, още ли си седи тук? Да, и Балумбо си седи тук. Много сме бързи. У, той чика. Батерията ни намаля, но ние сме в... Така или иначе сме на 5 часа, тъй че... Мисля, че святках достатъчно чика. Да, чика, сега ще се шмугне през вентилационната шах. А, не? Той е откъде се... Той не го очаквах въобще. Сега ще ни убие, нали? Не ни уби. Фокси отпред. А, Бони отпред. Добре. Всеки момент трябва да стане 6 часа. Ако не се лъжа. Хайде да става 6 часа. Мисля, че всеки момент трябва да стане 6 часа. Ето, 6 часа. Фух, добре. Тази нощ мина доста напечено. Сега трябва да се оглеждаме. Ето е чика. Golden Freddy. Бони.